емисията ще видите. Откриха музей на медицината в университета професор Асен Златаров в Бургас. Европейските отбранителни компании предупредиха за зависимост от китайския памук. Засилени мерки за сигурност на Шампионската лига заради заплахи от ислямистите. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Откриха музей на медицината в университет професор доктор Асен Златаров в Бургас. Първата експозиция е ценна колекция от млажи, която показва как през 20 век са показвали и изучавали симптомите на различни заболявания. Как са се обучавали лекарите преди 100 години? Вместо компютърни модели, те са използвали модели от восък или така наречените молажи, които са били изключително модерни за своето време. Именно подобна експозиция постави началото на Музея на медицината в Бургаски държавен университет професор доктор Асен Златаров. Създаването на музея е по инициатива на Медицинския факултет и Асоциацията на студентите медици в България – Бургас, които взеха дейно участие в подготовката на експозицията. С този музей Бургас ще бъде на картата на медицината в България, защото музеите са не само история, те са една крачка през настоящето към бъдещето, заяви ректорът професор доктор Христо Бозов. Това е третият музей, който университетът открива в рамките на 6 месеца след тези на химията и педагогиката. Моя беше привилегията да открия тази много рядка, изключително ценна експозиция. В Европа има по-малко от 20 такива запазени. И така истинско чудо, че един млад факултет като Бургаска има възможността да покаже нещо толкова традиционно, нещо толкова ценно. Ценно не само на пазара на антики, ценно за всяка една институция, дори за тези, пак казвам, утвърдените университети. Какво включва експозицията, колко експоната? Експозицията, тук сме изложили 56 експонати. Тези експонати са предимно на кожни и венерически болести, като са в няколко категории. С помощта тук и на студентите ги разделихме в 5 категории. Едните са бактериални инфекции, имаме вирусни, имаме паразитни гъбични инфекции, имаме и венерически болести. Като целта, пак казвам, да я покажем, не да, така, да се борим с промискуитета, като показваме грозната страна на венерическите болести, ами точно тази висока стойност, която имат млажите. Първите млажи са изработени в края на 19 век в Париж. Там е малко повече информация, която иска може да види в плакатите. И те заменят старите гравюри и картини. От едно време са обучавали студентите първо с картини нарисувани и с гравюри. След това възниква това изкуство, го наричаме ние, което вече е забравено изкуство, защото последните са изработени някъде 50-те години. Но музея на медицината има едно специфично значение, защото той е един от малкото музеи в Република България, свързан с медицината. И ние имаме амбициите да направим един музей, който ще бъде от полза и на гражданите на град Бургас. Как ще се развива той, така как виждате неговото бъдеще? Това е първата експозиция, с която откриваме музея. Тя е с молажи на кожни и венерически заболявания и благодарение на усилията на доцент Карен Мануелян е в този вид, с подкрепата и на университета, и на Българското дружество по дерматология. Но ще събираме и артефакти, за да обогатим колекцията на музея, а също така и каквото колегите от лечебните заведения ни предоставят като стара техника, която е останала, но има различна художествена и научна стойност, ние също ще отворим и ще разширим пространството, в което ще е музея. Вече е предвидено помещение на приземния етаж за разширяване на експозицията, допълни професор доктор Христо Бозов. Той подари на доцент доктор Карен Мануелян
ценен комплект римски хирургични инструменти, които има лично от генерал Стоян Тонев, който го е запалил по история на медицината. Ректорът благодари сърдечно на всеки един от студентите, допринесли за новия музей. А Екатерина Лалева от Асоциацията на студентите медици в България Бургас на свой ред връчи на професор Христо Бозов и на доцент Мануелян благодарствени плакети. Събитието уважиха лекари, преподаватели, представители на пациентски и лекарски организации. Европейският съюз ще накаже Словакия заради победата на политика социал-демократа Петър Пелегрини в президентските избори в страната заради решението за спиране на военната помощ за Украина. Пелегрини победи пред прозападния либерален кандидат Иван Корчок, който призова за повече военна подкрепа за Киев. Това коментира министър-председателят на страната Роберт Фицо. Министър-председателя на Словакия Роберт Фицо е информирал Европейската комисия за решението си да спре военната помощ за Украина. Това е първият подобен отказ на Запада от подкрепата за Украина. Премиерът Фицо предупреди, че сега Словакия ще претърпи наказание от Запада за избирането на Петър Пелегрини, а не на Иван Корчок, който не би се поколебал да изпрати словашки батальони в Украина. Премиерът припомня, че след победата на неговата социал-демократическа партия на парламентарните избори в Словакия миналата година, вместо да получи поздравления от Европейския съюз, групата беше изключена от партията на европейските социалисти заради позицията си за Украина. Новоизбраният президент също определи санкциите на Запада срещу Русия като неефективни и против интересите на Словакия. Пелегрини се противопостави на членството на Украина в НАТО, но е съгласен Киев да стане част от Европейския съюз. Европейските отбранителни компании предупредиха, че зависимостта от китайския памук, използван в барута за боеприпаси, застрашава способността им да разширят производството, докато западните страни се надпреварват да въоружават армията на Украина. Памукът има двойна употреба и е необходима суровина и във военната индустрия. Памучните линтери, страничен продукт и основна съставка, необходима за производството на нитроцелулоза, се използват в артилерийските снаряди и други експлозиви. Търсенето на боеприпаси скочи, тъй като Украина консумира снаряди с високи темпове във войната срещу Русия. Но изпълнителите в областта на отбраната се борят да увеличат производството поради ограниченията на веригата за доставки на различни суровини – включително нитроцелулоза, произвеждана от памук. Нитроцелулозата е бяла или жълтеникава памучна вата. Водещи производители на оръжия предупредиха, че Европа е прекалено зависима от памучните линтери от Китай, които представляват малко под половината от световната търговия. Европейските лидери подчертаха недостиг на барут. Всички осъзнахме необходимостта да се изправим пред недостига на някои компоненти, особено на барут, каза френският президент Емануел Макрон през март след среща на основните поддръжници на Украина. Китай доставя почти половината от целулозата от памучни линтери, търгувана в световен мащаб. Най-големите вносители на материала са Германия, Швеция и Белгия. Компаниите предупредиха, че ще бъде трудно бързо да увеличат производството на експлозиви, докато са зависими от китайските източници, и има опасност Китай да ограничи износа на материала, ако отношенията се влошат. Федералният резерв на САЩ отказа да предостави информация за чуждестранните златни запаси в страната. Липсата на прозрачност от страна на Федералния резерв идва на фона на съобщенията, че страните изнасят своето злато и други активи от САЩ в резултат на безпрецедентните санкции на Запада, наложени на Русия. Headline USA съобщава, че много от страните изнасят своето злато и други активи от САЩ в резултат на безпрецедентните санкции на Запада, наложени на Русия. Председателят на Федералния резерв Джером Пауъл избягва всякакви въпроси на американски конгресмени относно чуждестранните златни резерви на Централната банка. Липсва прозрачност от страна на Федералния резерв. Според проучване на Invesco от 2023 година, значителен процент от централните банки изразяват загриженост за това как САЩ и техните съюзници замразяват почти половината от 650 милиарда долара златни и валутни резерви на Русия.
Искането и за информация за златните запаси на Федералния резерв е преди началото на войната между Русия и Украйна през февруари 2022 година. Последната ревизия, правена на златните запаси на САЩ в Норд Фокс, е през 1974. От тогава няма информация да е правена такава ревизия вече половин век. А защо много от страните искат да съхраняват златото си точно в Федералния резерв на САЩ? Причината, според специалистите, много държави да съхраняват златото си там е, че то се купува от местния пазар и е по-лесно да се транспортира до Bank of England, отколкото до трезор в съответната държава. Освен, че това е свързано с допълнителни разходи, не се знае кога ще се наложи да се продава златото от придобитите количества. Засилени мерки за сигурност заради заплахите от ислямистите за мачовете от Шампионска лига. Хиляди тежко въоръжени полицаи пазят стадионите, на които се играят мачовете от Шампионската лига. Терористите от ИДИЛ отправиха директни заплахи срещу футболните срещи. Властите в Испания, Франция и Великобритания реагираха, като увеличиха броя на патрулите и проверките на документи и багаж. В Мадрид изпратиха 2000 полицаи, които изпълниха целия квартал около стадиона на Реал. Същата е картината и днес, когато местният Атлетико посреща германския Борусия. В Париж също обявиха допълнителни мерки за сигурност за мача тази вечер. Двете футболни срещи преминаха без инцидент, а двата мача тази вечер ще се проведат по програма. Основната част от ежедневното ни облекло вече също се оказва заплаха за климата. Учените предупреждават, че дори един чифт дънки може да бъде вреден за околната среда. Носенето на чифт дънки само веднъж създава 2,5 кг въглероден двуокис, което се равнява на шофиране на кола с бензин 10 минути. Учени от Технологичния университет в Гуангдонг са анализирали жизнения цикъл на чифт дънки от отглеждането на памука до евентуалното им изхвърляне. Те са изчислили, че някои модели дънки са носени само 7 пъти, което им печели класификацията на бърза мода и произвеждат 11 пъти повече въглероден диоксид, отколкото дънките носени по-често. За да видят колко бързо модата влияе върху околната среда, изследователите са анализирали жизнения цикъл на чифт дънки от суровия памук до изхвърлянето им чрез изгаряне. По време на жизнения цикъл на продукта, изследователите са открили, че бързите модни дънки или по-евтините имат въглероден отпечатък с 95-99% по-голям от традиционните модни дънки, които се носят средно 120 пъти. Най-голямата разлика между двата стила на потребление е, че дрехите, продавани за бърза мода, се транспортират по-бързо и се носят по-рядко преди да бъдат изхвърлени. Днешната дата, 10 април, преди 45 години, остава знакова в българската история. На 10 април 1979 година в Байконур, Казахстан, е изстрелян корабът Союз 33 с първия български космонавт на борда, подполковник Георги Иванов, и с командир съветският космонавт Николай Рукавишников. Два дни по-късно, при изключително сложна обстановка, корабът се завръща, след като извършва 31 пълни обиколки около Земята. Двамата космонавти прекарват в космоса един ден, 23 часа и една минута. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!